на високо я служи. Алелуя, нека да гори. Алелуя, да гори. Знай, че дявола не спиш, иска да я угаси. Знай, че дявола не спиш, иска да я угаси. Лампата ти нека да гори. На високо я служи, алелуя, нека да гори. Нека да гори, да гори. Амин, алелуя, амин, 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 алелуя, амин, амин, амин. Браво! Сега поиска още една песничка и да започнем. Да се помолим. Кой? Айде, чакай една песен. Я почнем. Не, на деца. Пейте не бъде ясна тук. Цари Господа, Той винаги ще бъде с мен. Според цари Господа, Той винаги ще бъде с мен. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави своите чада. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави своите чада. Не съм сам, Исус е с мен, Той винаги ще бъде с мен. Не съм сам, Исус е с мен, Той винаги ще бъде с мен. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави своите чада. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави своите чада. Змина скъп и винаград, Той винаги ще бъде с мен. Змина скъп и винаград, Той винаги ще бъде с мен. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави своите чада. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави своите чада. Своите чада. Сега нека се изправим и се помолим. Здравейте, ще имаме молитва. Разреши ли се фаща? За ръце ли се фащате? За ръце. Фани, брат. Отичих сам. Благодаря. Така. Не разбих. Боже Господи, Татко Небесни, благодарим Ти, Господи, че ни събираш в Твоето име. Благодарим Ти, Господи, за шанса, който ни даде да се върнем, Господи, в правия път. Благодарим Ти, Господи,